Тутурутка, смях до дупка. Най-доброто шоу за вашия празник. Банкети, сватби, юбилеи, партита, тимбилдинги. Пълна програма. Тутурутка, смях до дупка. Златни скетчове. Ще учиш ли, ще бачкаш ли? Вечни хитове. Нови зрелища. Это моя нова сага «Да влагаш чувства или да чувстваш влага». Тутурутка, най-доброто шоу за вашия празник. Телефон за участие 088 511 51 51. Както напиха кравата на естати с мастика, кмета не е викал толкова срано. Нещо май пак сме го късали. Кой знае за коя простия навика пак? Неговите край нямат. Ай на здравичката да ударим пино. Стига сте с мастики, бе. Въртиш, сучеш се към мастиката. Стига сте с пукница, бе. Вече сигурно се препарирал отвътре. Може пък и за хубаво да е. Може пенсиите да дават, знае ли човек? Ще дадат. Един грезде ще дадат. Ай на здравичка. Его на, бе! Идва, като рогат бивол. О, кмете! 100 часа те чакаме, бе! Кмете, ко стана, бе? Ехей! Сега слушайте хубаво. Снощи говорих с Русия врачката. Знаете, че до сега не ни е лъгала. Позна за сушата, позна за кишата, позна, че пак ще му изберете кмет. На Вълкадиновцете намери ги. Знаете, че не е лъгала до сега. Ще е в майката, ще е ба. Цял ден си ден забеля си гъсло из народа. Обаче с нощи, значи. С нощи ми каза една работа. Обажда се, значи. Страшна работа, не сме мигнали с жената цяла нощ. 20 години спал с жена си. Значи, какво трябваше да ви кажа? Значи, навръх нова година. Абе, пригответе се за най-страшното. Идват извънземни. Кмете, аз пия, те ме фащат. Кметя, като по филмите ли, бе? Той тракане дет на тормози от лайна. Нощем и дивеча намаля и изчезна барабар с насено козичка. Не е било случайно. Тъй каза в Русия. Вика,
извънземни са били. Може би са те. Извънземните. Извънземните са хора. Не са. Абе, бъли мамата, какви са? Но не живеят на земята. Зато и са извън земни. И понеже такова ще чуди ни идвало до сега горите. Не ги знаем лоши ли са, добри ли са. Пият ли, не пият ли? Поне хора да излязат, да пият поне. Не ги знаем, може да излязат хора, може да не излязат хора. Аз нали съм кмет, зато и реших и се обадих на уния двамата. Кои? Уния от досиетата Хикс. Унес агентите. Молдър и Скъли. Утре пристигат. Тука. Тука. Вземи в този хубав ден една българска роза от мен. Нека тя да ти напомня. Ода, много бързо караш. Напрегнат си. Мисля, че това е случай на годината. Но ние трябва да решим къде ще спят, какво ще ядат, въобще да им създадем условия на хората. Семо, няма да направим. Децата са ти големи, отдавна са в града, къщата ти голяма. Нима стаи 2 години си влизал в тях да седна. Аз ли? При теб ще отседна. Стоп. Бора ли да ви тура? Айде да ме едва майката. Ай на здраве. Тъмън ще я забравя. И хората са чужденци. Няма са излагани. Значи в кръчмата повече от 3... Мастика. Повече от 5 ръки няма поръчване. И никакви посувни. Забранявам. То как ще стане? И животните ли не могат да посуваме, бе, кмете? Кога нова година ще караме, хищ не ми стига къла. И бах му майка за последно. Часът не е 11:45, а 11:18. Извинявайте, това ли е пътя за Аксаково? Естествено, всички пътища водят до Аксаково. Супер безоловен догоре. Мисля, че наближаваме. Напредваш ли с българския? Да. Мога да си поръчвам ракия, шопска салата и чорба от корем. Шкембе чорба с кали, не чорба от корем. Маноле, ти ще изровиш на стария тъпън. И той спука, бе, кмете. Ще изненадаме високите гости. Трябва да го залепя. Тодорке, отивай в горната стая, махни найлоните от футиолите и да настаняваме. Семо, ни нямаме футьоли, бе, Семо. Ей, тъс устата, бе, тебе. Ей, тъс уста. Ще е. Извиняй, кмете. Ай, по-бързо. Ай, на здраве! На здравечката! На здравечка! За организацията! Аз съм на тамбурата.
мислиш ти? Ей, по-стегнато. Като кажа, Слушайте, Семо! Назначавам Семо диригент на оркестъра. Браво! Дано и жените им не са като пътищата. Толкова тесни. Не, с толкова много дупки. Идат! Добре дошли, да не се спънете. Заповядайте, айде. Бързо да влизам на то. Американско? Абе, дайте нещо нашианско, бе! Привет, Аскали мой! Привет, Самозар мой! В колата мой! В гората мой! Проблема си е твой! Ако ги хванеш мой, ще станеш ти герой! И ти голям! Аксаковски! За кмета мой! За кмета мой! За всички мой! Ей, мой! Ей, мой! Скъпи гости! Добре дошли в нашето китно село! Модър, какво да правя? Много странни обичаи имат тези хора. Мисля, че знам. Заповядайте. За вас, от нас. Защото държим на вас. Сега разбирам защо Холандия и България имат толкова общи неща. Сигурно се чудите защо е цялата тая работа. Аз ви предлагам да влезем в Хоримага, да се стоплим, да пием по едно вино и да решим какво ще правим. Айде, че си студеме. Заповядайте! Заповядайте! Заповядайте и добре дошли! Роза! Ай, моите лучи! Дай на гости! Здравейте и добре дошли! Сега, вие нямате информация, ние ще ви я дадем. Живеем си тихо и кротко в нашото село, попиваме се, побиваме се, някои жените си побиват, сема не ме гледай така, вярно е. Има гледай така, вярно е. Но от известно време се чува едно много неприятно тракане. Постоянно из цялото село. И взе да изчезва и дивече в гората. Преди от елени, от зайци, от хваркато не може да се изпикаеш, деца вика с извинение. Сега взеха да изчезват. На половината село изчезна. Кое е Ярка, кое е Юрдек. На село, дече спити от тях, 3 козички му изчезнаха. Не бяхме сигурни до сега, откакто обаче се видях с Леля Фурсия, тя е нашата гледачка, сме сигурни. Той са извънземни. За това извикахме, у вас ни е надеждата. Ви баща, ви майка.
че нова година е къде идва. Абе, Мишо! Стига си трака, бе, Мишо! На Колю малко, целият джинс такъв див. Мисля, че е време да поспим. Утре ще започнем разследването. Здрасти и добре дошли! Седни на този големия гъс! Отпусти се! Кози, бастуни си глътнала, кой си глътнала? И свалете и тя чула. Нищете. Голяма зима, а? Голяма зима, нали? Стегна, фана, не мога да заколим прасето, хлъзгаме се като хокеисти. Ще припаднем, като забих вчера главата в оградата тук, не мога да колим едно прасе за коля. Аз съм сема мастиката. I am мастик. Man. Excuse me. Брата е узото. Киро узото се казва. Замина в Гърция избяга. Отърва се от той тракари той. Хубаво, че той успя да избяга. Отърва се. Въртой се снимката от рамката е свали. Внимай да се бориш. Мастика има няколко ще. И по-бързо. Взимайте. Ето. И другата работа ви разправя. Донес ли? Ей го, брата. Ей го, брата, бе. Виж, бе, каун. Хубаво гледай. Пребери тази снимка. Той се напука, две мастики се напука. Сигурно съм изпил 7 тона мастика на година. Къси готнала бъз... И като ходихме в... Жмите, бе. Где са корема? Това им е работа на хората пробвам. Аз мисля, че ние сме много уморени. И мисля, че е време да си лягаме, защото утре ни чака много работа. И ние трябва да оправдаем вашето доверие. И мисля, че сега е време да си лягаме вече. Сега е момента дошъл. Айде, мърдари. Много сме поизморени вече. Кой се поизморен? Ти си пияна, бе. Си лягаме вече. Аз сега искам да питам къде тук мога да се освежа. Да си взема душ, вана. Няма. Как така няма? Няма. Нямаме вода, нямаме вана, нямаме. Ама жена ми ще ти полее навънка с едно канче. Семо! Ти ли си, бе? Аз съм, бе. Какво правиш? Пикаеш ли? То! Чуеш тинка, туалета много далеч. Да. И аз малко, ама по друга работа ходих. Бях там. Айде, студен. Айде.
мастика ще ме побърка. Пак отивам до тоалетната. Семо? Да. Ти ли си, бе? Аз съм. Аз съм, да. Ходих до тавана горе. Да? Жена ми кали мастиката. Не мога без нея. Тая мастика. Голяма работа ще знаеш. Удари. Абе, Семо? Да. Да те питам нещо. Кажи. Ти не спиш ли, бе? Аз? Да. Да ти кажа, не съм се замислял много. Ма нищо. Ай. Тодора? Чух да лае куче, а не видях тук да имате. Не, куче. Семо е. Той така си повръща всяка сутрин в 6 часа, като часовник е. Добро утро! Нося топлата закуска! Парвак! 75 градуса! Страх ме е се оригна, запаля ватенката. Запаля ватенката. Аре, май не слагай сланината, май не слагай сирене сланина, ще запука бе тебе и ще... Дръж така. Юхче! А? Юхче! Как? Юхче! Юхче! Лапаш тука, мъжтука и гълташ. Ей те. Сланина, бързо, сланина. Бързо, сирене, бързо. Взимай. И ти шипка взима да пушиш, а? Хубаве? Да. Аксаковско мамбор. Шипка. Ай, Семо! Айде, голяма беда! Извънземни. Не, някой е възтисал казана. Аз имам 3 казана, въобще оне са алкохолици, като им казах, и пожъргастя, нямат, те и фриона изпиха. Майката си трак... Семо! Нали се разбрахме за посудните, бе, Семо? Здравейте! Как е? Как спахте? Добре. Хубаво, че много работа да чака. Тодорки, дай един молив и една хартия. Аз съм. Ма с него ли да играя? Давай. Значи, задължително ли е качването на без кос или не? Моля? Как го играете при вас? Бе, няма значение. Дай, един ли сма? Ще си в контра най-голямо. 10 вале мома, бий 7, 8, 9. Време е ние да отидем на разследване. Имаме много работа днес. Довиждане. Ело се тъсеш направи. Стар човек, Семо. Стара. Ти няма да лъжиш. Ела, затвори го. Не мога да затваряш от първа ръка. Добре. Мълдър, енергията тук е най-силна.
нещо странно в тази гора. Може би тази нощ ще разберем, но трябва да останем. За да победиш врага, трябва да спиш с него. Взели сухари? Не, само четка за зъби. Мисля, че няма да ни трябва. Напротив, Молдър, зъбите се мият редовно. Между впрочем, както и краката. Добре, трябва да се разделим. Аз поемам на север, ти на юг. Ще държим връзка по GSM. Нямам връзка. И аз нямам връзка, но имам мнение. Тръгвам. Скали, откри ли нещо? Не, само един съмнителен обект. Мисля, че беше местен. И няколко умрели животни и там до една долчинка. А ти? Не, само няколко отсечени дървета. Мисля да разпитаме дърводелеца. Да вървим. Добър ден, търся дърводелеца. Тихо, че татко Карло спи. Защо е толкова тихо във вашето село? Защото кмета забрани да се псува. Байка дире, в селото са дошли американци да дирят какво чука. Хубаво, щом са дошли. Добре, че човек не може да се умре на спокойствие тук. Малко ми остана. Митинчо, яйте ми да ми се малко водичка, че ми присъхнаха устата. Добре, байка дире. Заповядай. Значи казваш, дошли от Америка, я ми донеси малко халвичка така, да се посъдя животеца, че то малко ми остана. Метине, аз умирам тук, издъхвам, а ти флиртуваш с мене. И айде донеси още малко новинки. Айде, моето момче. Тега ли? Тежък ден, а? Майка на стара качия гръцко, брат ми праща нови записи от Гърция. Кажи ма, татка, ти като си от
Америка, нали там бяхте, Америката? Холивуд, хора ли си? Холивуд, нали сте американка? Ти американка, нали? Минавала съм там с колата. Така ли? Такива работи ще ви покажа, че Холивуд няма да ги видите въобще. Въобще. Холивуд. Дръж малко това такова. 9 седмици помагава ли си? Ау, я! Ау, yes! Yes! А? Той се има всяка вечер в ме гледа. Ти гледам, да? Видеотеката. Аз съм голям фен на Междузвездни войни. Междузвездни войни, гледа ли си? Междузвездни войни. И най-фен съм на оне с камилите. Дай сламките. Дай сламките да ми покажа. Дай. И какво мислиш, бе? Гледай. Ей. Мен сега. А? И така как? Гледате ли? Дай дървото. Кой ще кажеш, а? Кой ще кажеш да ти покажам дърво? Ето е, Twin Peaks. Дай дървото тук. Дървото. Това мислиш ти? Не трябва пъсен. Гладиатор съм гледал аз. Гладиатор. My name is Maximus Decimus Meridius. Son of Mars, son. Stay with me. Hold the line. What you do in life, it calls to eternity. Кой си мислиш? Или Междузвездни войни повече ти харесва? Планета маймуните, гледа ли си Планета маймуните? Кой кажеш? Не се ни малко, избори се аз. Тука пък. Пиян шаран, гледа ли сте? Пиян шаран, гледа. Не знаеш, Да ти покажа Кочи как се празни. Като се празни, къде? Те прави. Те прави Коча. Като се празни. На здраве, Каун. Ще ми разправя ти за Холивуд, ще ми разправя. Взимах ли бе, Каун, Коча? Че се готино. Кой гледаш? Кой филм искаш да ти изгледа? Кой филм? Титаник. Титаник? Не Титаник. Yes, Титаник. Как си така? Как си така Титаник, любимият филм? Стига го. Да те нося да кам да носиш така курито с вода. Само ти да ма карай. Семо, стига бе. Как ще горе? Ти кой? Отърча ли който стана? Трябва да сменя. Гледай! Every time I miss you. Лети, лети! Аз летя! Тъй, жилетката прави от вятъра, ма! Не разбираш, ти от нищо не разбираш. Ето! Every time I... Да не се приби. Не, няма, той всяка вечер го прави и нищо не му става. Аз мисля, че е крайно време да ви освободим от присъствието си. Утре е решаващия ден, 31-ви. Скали. Скали. Лека нощ. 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 Лека.
Семо? Аз съм Семо, да. Вие? Да. Какво правите тук? Аз съм Силнасва. И жена ми малко хърка. Извинявай. И викам да това, аз няма да ви пречета и ще го гледам малко. Спрего ти нещо. Какво ще покажа? Паспорта ми от 2 години го търся. Тук съм преди да отида войник. Чакай тук. Взема. Виж кой имам тук? Гледай какво става така. Извънземни. Като извънземни са. Гледай. Един пъп, като лясто и че гняздо, маме. Едни кълки като си мит да ги издеш. Гледай. Гледай. Майка. Гледай. Един корем като киснало тясто. Днеска 5 години му прави на писто самия. Сега знаеш ко? Скали. Всички следи водят към нашия домакин. Да. Той е единственият човек тук, който нощем не спи. Трябва да разгледаме отново поляната. След това ще трябва да преровим и къщата и да следим Семо. Мисля, че и жена му крие нещо. Модър, тракането се чува и когато Семо си е вкъщи. С нощи пак се чуваше. Цяла вечер. Скали. Чуваш ли? Добро утро! Как е, Свали ги тези джунгали, син камък и си пръскал, бе. Как е, Напредвате ли с такосто? Как му викате ви? Разследване. Разследването. Тук имаше една тракийска гробница, тук наскоро откриха тракийска така, с траките, ама не вярвам траките я тракат. От София идваха едни шарлатани, идваха тук, от специалисти мериха, правиха, строиха, пиха, ядаха, насраха са и нищо не направиха. Не можа да разберат, кръстиха поляната траката. Мама ти, тракане! Семо! Охо, кмете! Бяхме се за посолните, ще се глобяваме вече. Давай, кмете, ще почерпя. Ще почерпя по една мастика. Имам повод, нали? Иксел Лоран мастик. Днеска бая влоги, както си пасял добитъка и видял 2 кози, как са ударили в нищото. Аре, бе! Как така? В нищото. Деня бил ясен, като на длан са виждало и изведнъж козите хоп са ударили в нещо, дет не са виждало и по гръб. Дайте да ставаме и да ходим. Скали! Скали! Модър, какво стана?
Знаеш ли, имах чувството, че се ударих в някаква стена. Права си, Скали. Стена е било. Тези двамата тука са бракониери. Измислили са нещо много хитро. Изрязват парче фототапет и го залепят на твърда плоскост и го поставят между дърветата в гората. Използвали са ето това. Чуваш ли? Трака. Викат му кричетало. Използвали са го, за да примамват дивеча. И после не е било трудно да опречкосат животните. Детенцето Мишо до навършване на пълнолетие изяде около 8282 шамара. Другите деца му лепнаха прякора шамара. По-настоящем Мишо Шамара е известен рап-певец. Скали и Мълдър се прибраха в Щатите. За последно Мълдър бе видян мъртво пиян с мастика в любимата си кръчма в Майами. 2 години по-късно Скали се завърна в България и се ожени за брата на село Мастиката Киро Узото. В момента живеят в село Кочмар с 3 си деца. Семо Мастиката се установи в Холивуд, но по друго име. Стана най-търсеният актьор и взе 3 Оскара. Според специалисти Семо Мастиката и Джак Никълсън са едно и също лице. Кмета отвори магазин за фототапети и кречетала, но в съседното село. Все още е кмет на Аксаково. В момента бракониерите се намират във Варненския централен затвор. Те все още се чудят коя беше онази странна жена с маска на ведър на главата, която им пъхна кречеталото в ръцете миг преди да ги хванат. Айде бе! Мама ми да еба хайвани! Фащай ти го да се махаме! 2 години не сме спали бе, косите ми помиляха! Кмете! Нямаше се псуваме! А? Кмете! Ти казах да го направим по-леко! Ти... Ти не! Голямо дай!